Сега, Кунгейт са ученици, готовчери и свои хора във властта. Местен феодализъм. Това бяха най-популярните думи на отминаващата седмица. Скандалът започна с оттегленото доверие на ГЕРБ от собствения им кмет, кметът на Хасково, Добри Беливанов. Продължи с атаката на Елена Йончева, с оставката на Делян Добрев, която пък депутатите не приеха. Сега, за първи път кметът Добри Беливанов отговаря не в крачка или набързо, както го виждахме до сега, на всички въпроси, които буквално го преследваха през последната седмица. И не е само него, партия ГЕРБ също така. Групировка ли управлява Хасково? Истина ли е шуробаджанащината, за която говорят Елена Йончева и БСП? Бил ли е подлаган на натиск от страна на ГЕРБ за назначения, за обществени поръчки? Защо се изви тази буря над главата му, заради която Борисов, Цветанов, Делян Добрев го атакуваха? Така ли се управлява страната всъщност? Интереси и зависимости ли държат партиите по места? Направихме този разговор часове преди да се появят едни снимки от среща на Елена Йончева с хасковски бизнесмен, за когото също ще стане дума в интервюто. А иначе, ето е истината според кмета, за когото всички говорят. Предлагам да разстреляме господин Добрев. Отдавна думата кум няма значението в обществото, което имало едно време. Това е разполагане на свои хора на всички позиции, овладяване на икономически лостове, на икономически позиции. Атаката е лично срещу мен и то с измислени аргументи. Става въпрос за сериозни противоречия помежду им, за разпределяне на порции, власт и пари. Вие ли намерихте да говорите за родове, като цялата ви партия е 15-20 рода? Сляхте партията с държавата. Първа новина по телевизиите е, че аз съм лош човек. Разбирате ли? Аз не съм лош човек и няма да приема това, че съм лош човек. Затова си подавам оставка. Оставките са авариен изход. Деляне, приятели, моля те, не скачай от борда на кораба. Деляне, ставай и продължавай напред. Ние не даваме, Делян. Какво ние да не би да наемаме се ученици? Си мерим се учениците ли? Що за нашите са ученици не излизаше ще проблем като за вашите? На хаосото на кмета да не си отива заедно с Делян Добри, не го разбирам. Скандалът, който тресе държавата през последната седмица, е с много специално ваше участие. Спокоен ли сте? Чиста ли е вашата съвест? Да, спокоен съм. Даже съжалявам, че станахме така известни с много нелицеприятни неща. Защо не подавате оставка? Не подавам оставка, защото аз съм избран от моите съграждани от Хасково. Делян Добрев също, а пък той подаде оставка и вашите съпартийци от ГЕРБ казват, това е морален акт, колкото и ние да не го приемаме. Морален акт е също за мен, като ме среща. Аз постоянно се движи с град. Съм израсъл в този град. 5 години само отсъствал, когато учих висшето си образование във Варна. И хората просто ми викат, няма да подаш оставка. Ние сме гласували за теб, ти няма да бягаш от отговорност. Но вие сте кандидатура на ГЕРБ, нали така? Не сте независим кандидат. Издигнат кандидатура от ГЕРБ. Кандидатура на ГЕРБ съм и не съм въобще се отказал от това. И когато партията ви се отказва от вас, вие как ще продължите да бъдете кмет на този град? Аз още съм си член на ГЕРБ и съм живея в този град и ще работя за Хасково. Какво толкова не успяхте да разделите с Делян Добрев в този град? Какви интереси, какви поръчки, какви средства, какви идеи, намерения, какво? Какво? Нямам си обяснение. Ни всички поръчки минават по закон за обществените поръчки, обявяват се конкурси, има си комисия. Аз не съм се месил да казвам нещо друго. Това си има комисия, която ги прави поръчките. И все пак вие сте кмета. Кмета, ако вижда някаква нередност, трябва да се намеси. Случвало ли се да се намесвате при нередност? Да, примерно поръчка за охраната имаше пропуски, я спрях. Защото? Имаше пропуски в подготвения доклад за... Да. Не сте подозирали нещо незаконно, някаква защита на частен, на личен интерес, някой да лобира за фирма? Просто при изготвянето правят се някои пропуски. Права ли е госпожа Йончева, когато говори, че общината в Хасково е управлявана от икономическа групировка, от шуробаджанащина? Така ли беше? Беше ли дадено кметството в Хасково на концесия на една партия, партия ГЕРБ? Не. Най-неприятното и най-лошото е, ако една административна власт се узурпира или някой само да я управлява. Било партия, било кмета, било някоя група. Според БСП е точно така, тук в Хасково. Не е така. Двамата ви заместници
са назначени по предложение на Делян Добрев, нали така, съветници, заместници, които вече са подали оставка. Но те са били предложение на Делян Добрев. Да, аз разговарях с тях, като специалисти са добри. И все пак приемете, че има политически кабинет, било министър, било на кмета. Приемете, но те са специалисти в тяхната област. Все пак вие сте кмета. Да. Да, преценил, разговарял. Вие сте спечели изборите за кмет. Да, но които хора ми предложат и които се срещам, аз разговарям с тях и тогава ги назначавам. Много хора ли ви предлагаше? Не. Колко? Към бракът. Мога да кажа. Няма такива големи бройки. Прекалено много стана това въпрос с шуруба, жена, жената. Това не е ли най-важният въпрос, всъщност? Аз така хората не ги преценявам. Кой на коя партия толкова принадлежи. Ние си имаме тук специалисти. Особено не бива да имат чак партийните. Но това са си хора, които работеха добре. Пожелаха да отидат на друга работа, а сложи желанието им. Имало ли е предложения, които сте отказвали? Които са идвали от страна на Делян Добрев, на тук местната структура на ГЕРБ? Да. Това са предложенията на партия ГЕРБ, които бяха, които говорих и ги назначих. Само за двамата заместници ваши? Само за тях ли говорим или говорим и за други хора? Не само двамата заместници, с които напусна в момента финансовия директор и секретаря на общината. Това са хората, които с тях се срещах, разговарях, аз съм доволен от това, което ти работи. Все важни хора са това обаче. Важни хора и това трябва да имаш хора. На важни позиции в общината. Да. Това, че Евгений Консулов е кум, да речем, на Делян Добрев, не ви ли притесни? Аз това го научи после, като започна тези позначени. Аз Евгений Консулов го познавам доста отдавна. Той е един добър специалист по отношение на проектите. И може би... Не ви притесни, че е кум на Делян Добрев? Аз не съм ги разпитвал кой на кого е кум, слад и така нататък. Наистина ли? Да. В малкия град не се ли познавате всички? Не. Но чак до там ли? Това са един такъв личен, интимен свят. Не бива събъркане в него. Интимният свят сега БСП го развяват като знаме срещу ГЕРБ. За съжаление, ние го пуснахме. Натиск имало ли върху вас? Да назначавате хора, да при разпределянето на средствата, което се дават обществени поръчки, имало ли такова? Не. С ръка на сърцето ли го кажете? Да. Или просто не смеете да кажете? Що да не смея? Мисля, че с поведението се доказах, че все пак отстоявам града. Добре, вижте обаче какво казвате вие в едно открито писмо, което пишете тази седмица. Кадруване, интереси и симпатии стоят зад създалото се напрежение в град Хасково. За какви интереси говорите? Сега казвате, не са ме притискали. Не съм притискал. Не е имало натиск. За какви интереси говорите вие в това писмо? И когато казвате, че не знаете кой на кого е бил кум, още един цитат от вашето писмо. Чисто партийните, семейни и приятелски назначения не са подходящи за постигане на целите. Така че е недопустимо установяването на монопол в ръководството на общината. Това нали е от вашето писмо? Да, това вече стана ясно, когато започна да се говори, че тук има други. Така не трябва да има монопол. Въпросът е за какво стоите? За тези думи или за това, което ми казвате в момента? Не е имало натиск, не съм знаел кой на кого е кум сват. След като се установи това нещо, бях длъжен да кажа какво ми становище, че не трябва да има монопол и пак го потвърждавам. Притеснява ли ви това, че на практика финансите са били в ръцете на едно семейство? Даниел Гаргов, председател на Комисията по бюджет и финанси, и Русица Гаргова, която е първа вратовчетка на Делян Добрев, която пък е директор на финансовата дирекция. Що се съгласихте с това? Не е ли странно? Финансовата дирекция се контролира нещата, защото ние освен бюджета имаме извън бюджетни общински предприятия. А основното, което е, главният счетовител и кмета са тези, които се разписват. Госпожа Гаргова се упражняваше контрола върху работата на тези звена, които ги имаме счетоводни. Тоест няма тук конфликт на интереси, това ли казвате? Не мога да, аз това не мога да кажа дали има или няма. Защото изглежда странно. Парите на общината в едно семейство. Това семейство Гаргови имат ли бизнес интереси, за които, да речем, общината им е помагала? Имат ли такива? Нямам представа. Защото има едно разследване. Вероятно сте стигнали до него, което е за фирма Ecotradex Group, която е сред трите компании, спечели най-много от програмата за саниране, за която вие говорите. И там един от собствениците е въпросният човек Гаргов. Получили са 4,8 милиона
за саниране. Те са се участвали в конкурс. Ама те работят в общината. Народ не работи, да. Вие знаехте ли за техния бизнес? Тук съзнаех аз, те са фирмата, която има строителна дейност. Добре, те като отговарят за парите в общината, да, по различни начини, не е ли странно да участват в саниране? Добре, като участват, как да ги отстраним, ако те всички документи са изрядни? Въпреки страхотния екшен, в който сте в момента, вие не хвърляте камък по партията. Това е защото характера ви е такъв. Това е защото фактите не ви го позволяват. Или това е защото се страхувате от нещо? Не, не се страхувам. Просто аз съм член на тази партия и не мога да допусна да почна да говоря срещу ние. И няма да я напусне с обявление за независим. Дори да ме изключат, аз си оставам до края на мандата представител на партия ГЕРБ, независимо от всичко друго. И няма да кажа лоша дума за партията. А имали ли сте разговори с Борисов, с Цветанов, които да седнат и да ви кажат: господин Баливанов, нещата в общината в Хасково не вървят. Дайте да видим какво можем да направим. Имали ли сте такъв разговор? Не се спомням, мисля, че не. А разговор поне по телефона с премиера Борисов в последните дни, откакто е във вихъра си този скандал, имали ли сте? Не, той достатъчно има ангажименти като премиер, за да се занимава. Той беше много ясен обаче вчера. Да. Каза: не разбирам нахалството на кмета Беливанов. Как ще отговорите? Вижте, аз не мога да коментирам думите на премиера, няма и право според мен. Защо това да нямате право? Това е политическо изказване на нашия лидер, аз си го уважавам дълбоко. Но това не ви пречи да коментирате неговите изказвания или партийната дисциплина? Не. Е друго нещо. Не. Това са си партийни, аз си уважавам нашия лидер. В тази партия съм заради господин Борисов. Изключително много уважавам като. Защо тогава не го потърсихте тези дни? Да му звъннете, да го попитате какво става? Защо да го занимавам с тези неща? Той вече действително стана много голям проблем. Но... Писаха разни медии, появиха се и снимки дори от ваше пътуване в Монако, нали така? Моя зет е шофьор. С автобус пътуваха една група. Та беше планирано от много отдавна, че за 5 дни ще пътуваме по време на трите дни, които събираха. Аз за две години дока съм тук, два пъти съм излъл по за 5 дни. Изведнъж моята почивка стана голям проблем. Тя не е луксоз за един автобус, дори виждате, аз съм и понастинал от това пътуване. Да, минахме през Италия, във Франция, до Ница постояхме няколко дни, се върнах. Одихме да видим Монако, не съм играл на автоматите, аз не обичам, аз съм шахматист, мога да играя шах само, тя не ги обичам. Свързаха ме с някакво Бентли, което беше паркирано там пред хотела. Това било паркирано пред хотела, не сте пътували с този толкова скъп автомобил? Не. Ако трябва се закълнава, няма. Беше ли скъпа много тази екскурзия? Не. Тя ми е малко и като подарък. Аз на 13 август съм един, взет ми щирката, тъй като той е шофьор, не е скъп. Те ви я подариха? Ами... Не бизнесмен хасковски, с който ни свързват, който се казва Иван Стаматов. Не. С Иван Стаматов се познаваме някъде тук 86-7 година. Той е член на БЗНС, аз също членувах на БЗНС. Така че... Заедно ли бяхте там, в Монако? Той също пътуваше, но това е... И той ли с автобуса? Да. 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 Но не ви е плащал той почивката, не сте пътували там на негови разноски и така нататък. Не. Защо ви свързват с този човек? Не знам. Вие сте приятели. Аз не мога ли, нямам ли право да се срещам с приятели? Имам. Това не означава, че като седна с вас или с някой друг и веднага почваме да правим схеми. Не. Просто седам да се изпия кафе. Неговия бизнес свързан ли е по някакъв начин с общината? Обществени поръчки, средства, които да... Така той да е получавал негови фирми. Той ще има строителна фирма и участва в процедурите, които са. Мисля, че една или два има блока, е спечелил. За какво? За саниране? Санирането, за саниране. Да. По ваше време е спечелил... Да. Два пъти, така ли? Мисля, че две са в тия 100 вече, които върцим. За колко пари говорим? Не мога да ви кажа. Това не ви ли притеснява? Ваш приятел, който печели обществени поръчки, докато вие сте кмет? Не. Аз не съм нито лобирал за него, нито нещо. ГЕРБ обаче, вижте какво казаха. Казаха, той е превзет, овладян от БСП. Има ли такова нещо? Не. Бога ми. Защо го твърдят? Не знам. Може би, че
госпожа Йончева започна да атакува. Той... Нас, ама ние дадахме повода, за съжаление. Нямам нищо общо с... А госпожа Йончева, познавате ли? Тя също е депутат от Хасково, нали така? Аз всички депутати, които с Хасково, ги познавам. Има едно странно съвпадение във времето. Да. Партия ГЕРБ казва, ние оттегляме подкрепата си от Добри Баливанов. Двама ваши заместници подават оставки и два дни по-късно Елена Йончева изнася информация за шуробаджанащина в кметството в Хасково. Това с атаката от страна на госпожа Йончева не идва ли малко като в отговор на това, което ГЕРБ предприемат спрямо вас? Не съм молил никой да ме защитава и действително се получава така, но Бога ми, нямам никакъв пръст. Но няма координирани действия между вас и, например, госпожа Елена Йончева, която да стреля, метафорично казано, по Делян Добрев, въобще... в отговор на снетото от вас доверие. Не. Категорично съм противопоставен. Ако не съм се свързал с никоя политическа сила, да искам някаква подкрепа и нищо. Господин Баливанов, може ли да сте бил фасада, която да послужи в последствие като бушон? Не мога да я кажа, но бях лице на партия ГЕРБ, за да спечелим изборите. Това е така. Може ли да сте бил фасада? Не мога да твърдя това. Не знам. Но сте мислили по това? Мислил съм. Бушон? Няма да стана бушон. Някого пита ли се да ви превърне в бушон? Не, като, но с тия действия така иска се да дискретира кмета на общината. А това се дискретираме като партия на практика. Някои употребили ви в тази игра? Мисля, че опозицията употребиха и мен, и нашата партия ГЕРБ, общинската организация. Употребиха. Но ние сме се сами виновни. Аз го казвам, ние се направихме по-късно харакири. Харакири, казвате. Знам, че сте майстор на спорта, че сте шахматист, нали така? С езика на шахмата какво? Шах и мат. Това ли е? Не, има една друга цукцван, където всеки ход вече, който направиш, е губещ. Така ли се чувствате? Нямате ход? Ами, мисля, че не.